Дами и господа, този поздрав е специално направен от Найден и Атанаска за нейния свекър, много специално за Стилян, по случай неговия рожден ден, с пожелание за много здраве и много късмет. Село Дойренци! Атанаска и Найден много специално. Таро Дойренци поздрав керена педадеске. О Стилян, о патрони кај си леско, рожден ден, ромален ми фамилија, мастарен тумаре мосте. И симан будбари фамилија, капабарав тумен, вали гърми, ама на Стилян пак му върви. Той е шампиона, той си е патрона в село Дойренци. И цяла България лес и си баро алафу Стилян. Онай баро, Андо Дойренци, всички знаят Стилян. Всичко сам постигна, сам се издигна. Има жена, къща, палат и най-красивите деца. Вали гърми, ама на Стилян пак му върви. Той е шампиона, той си е патрона в село Дойренци. И цяла България. По света има много душмани, ама Стилян ги прави пияни. Има много, които завиждат и за това никога не виждат. Стилян сега е патрона, думата му е над закона. Всеки лев с честен труд печели, като нови стават старите панели. С чиста съвест слага хляб на масата, името достойно Стилян е класата. Откъдето мине има уважение, за него душмани вие нямате значение. Ама